Постурално обучение при болки в кръста. Проблемът е в това, че много хора, дори да ги изпишат от болницата, прибирайки се вкъщи, не спазвайки определени правила или не знаейки за тези правила, те често се връщат в рецидив отново в болницата. Тоест трябва да се научи кое е правилно и кое е неправилно. Как човек да се натоварва в дейности от ежедневието, защото в крайна сметка животът продължава. Неправилен начин, правилен. Да се използва твърдо, но комфортно легло. Грамашният стълб трябва да е изправен и в добра ергономия. Когато тръгнем на пазар, не е важно колко килограма ще носим, дали 5 или 10, а е важно как. Може да носим повече, но е важно как. Носенето на тежести да се разпределя по-равно от двете страни. Т.е. това е неправилен начин само на едната страна или носенето само на ръка, пак на едната страна, но това е правилният начин по гръбначния стълб. Следващия съвет е за избягване седенето на ниски меки футюели. При работа, свързана с физическо усилие, необходимо е долните крайници да се сгъват в избедрените колените стаи, а не по този неправилен начин. Да провокираме болки в лумбалния дял в кръста. Да се избягва носенето на обувки с високи токове, които променят цялата ергономия в статично и динамично положение. Най-честите блокажи стават тук в синичкото. Ставането и лягането трябва да се правят от страничен лек, избягване ползването на прекалено ниски умивалници сутрин за миене и бръснене. Това според Палмър Колеж са най-честите причини човек сутрин ставайки да получи определен блокаж, тъй като мускулатурата не е подготвена. При продължителна работа на бюро, работният стол трябва да има твърда облегалка, която да поддържа кръста, а стъпалата трябва да опират в подходяща поставка, така че бедрата да са разположени на една линия с таза. Погледът трябва да е насочен на височината на екрана. На всеки час е хубаво да се стане и да се пораздвижите. Начин на пазене в дейности от ежедневието. Води се като хигиенна гимнастика. Няма нищо лошо с хигиената, а по-скоро е въпрос на навик. Както сме свикнали да станем сутрин, да си измием лицето, зъбите. Това е изграждане на навик. Начинът, по който, примерно, ще легнем да спим, ще станем от страничен лек. Ще вдигаме тежки неща, особено деца, защото те не са предмети, а те мърдат, така че предпоставката за блокаж е много по-голяма. Ще отидем до умивалника и ще се наведем по неправилен или ще изградим правилен начин, така че да се пазим от рецидиви, никога повече да не се случват такива проблеми с вашия кръв. Както и по отношение на натоварване с тежести, с статично стояние на определени места и така нататък. Санаториалното лечение от нашата страна най-често минерализацията на водата е най-добра в Павел баня, моден проход наречен и Хасково, минерални бани, където най-често пускат
процедури от типа на тангентур, подводен масаж, правят лек екап Макензи, както примерно по отношение на йога, в определена зона поддържане на мускулатурата чрез комплексна упражнението посрещане на слънцето. Благодаря за вниманието.